Добро утро! Повишение на температурите предстои в близките дни, по-съществено през новата седмица, когато ще бъде много по-топло от обичайното за началото на февруари. Максималните температури днес ще бъдат между 8 и 13 градуса. Ще има променлива облачност, вятърът ще е умерен в Дунавската равнина и планинските райони временно силен от запад-северозапад. Ветровито ще бъде и по Черноморието, а облачността и там ще е променлива. Вълнението на морето ще бъде 2-3 бала. Ветровито време и в планините ще духа умерен и силен северозападен вятър. Облачността ще е променлива преди обяд над масивите от Западна България, по-често значителна, и на изолирани места ще прехвърчи слаб сняг. И към времето в Европа, в по-голямата част от континента, включително и почти навсякъде на Балканите, ще бъде слънчево. Много ветровито ще е на британските острови и на скандинавския полуостров с валежи от дъжд и сняг. През следващите дни у нас ще преобладава слънчево време с малка вероятност за валежи, но ще остане по-често ветровито. Предстои затопляне по-съществено в началото на новата седмица, когато ще има райони с температури до около 20 градуса. Такава е прогнозата за времето. Останете с Денят започва и Георги Любенов.